Здравейте! Днес съм в планината Жбел Абиат, в близост до марокканският град Тетуан. На гости съм на жената с най-красивите сиво-сини очи на света и се радвам, че тя е мой гост в подкаста Завой. По нейно желание лицето й няма да бъде заснето, но пък съм безкрайно доволна и радостна от факта, че тя ще сподели с мен и с вас за нейните житейски избори и завои в живота. Добре си дошла. Благодаря ти, Ева. Радвам се, че съм гост и че ме покани. Благодаря ти. Моят първи въпрос към теб е да разкажеш как българка се озова на такова необичайно, нетрадиционно място, като планина, както я споменах вече, Жбел Абиат в Мароко. И как една българка се озова на това място? Какво те отвяна тук? Ами, това е доста дълга история. Да, така, с течение на обстоятелствата ли са, избори в живота. Аз го наричам съдба. Съдбата е тази, която ме доведе до тук. Започнахме малко отзад напред, но говорейки, представяйки мястото, където се намирам, така, този въпрос беше най-логичен като първи да го задам. Би ли разказала къде си израснала в България, от кой град си, с какви чувства си спомняш за твоето детство? Ами да, аз съм израснала в Бургас, в България. Възпитаничка съм на езикова гимназия Гьоте. Немската езикова. На немската езикова гимназия Гьоте в Бургас. След което, когато завърших, имахме възможността да отидем директно да следваме в Германия, тъй като ни се даваше така наречената шпрах-диплом, с която директно можеше човек да отиде да се запише на университет в Германия, да следва. Да, и така се стекаха обстоятелствата, че след това заминах. Ученическите ми години бяха красиви, бурни. Да, и така с хубави, позитивни емоции, с много приятели. Разбира се, имаше не толкова красиви моменти, но като цяло хубави моменти. С какви чувства така се спомняш за България? Ами да, България за мен винаги си е родина и ще си остане такава. Тая си е в сърцето, с така най-красивите моменти. Гледам всичкото, което е било малко негативно или не толкова хубаво, някакси да го дам на заден план и дори да го заровя някъде, да си остане един красив спомен в сърцето ми. Да, и си остава родина, няма значение човек къде е по света. България си остава за мен мила родина. Тая си е в сърцето, както казах, с най-красивите спомени. Ти напускаш България след като кандидатстваш за немски университет. Да. Би ли разказала кога се случва това? Преди колко години всъщност напусна България? 2002 година, септември месец, всъщност лятото, аз се записах на университет в Бохум. 2002 заминах септември месец за там, за да следвам. История на изкуствата бях записала. В Бохумския университет. В Бохумския университет, да. Но от България на това се случи. Заминах там. Имах късмета да отида при една наша позната, която вече от 2 години беше там, също българка. Така че тя вече имаше доста познати, където аз отидах и се запознах също с много българи. След което обаче така тази специалност не ми допадна. Защо? Поради какви причини не я почувства своя? Ами аз имах винаги... Какви очаквания имаше, които точно, може би не се... очакванията ми бяха съвсем различни. В крайна сметка се оказа, че следването в университет в Германия навсякъде протича по същия начин, но тогава очакванията ми бяха съвсем различни, тъй като аз всъщност мечтата ми беше да следвам фотография, но не стана. Идеята ми е такава, че аз исках нещо по-практически да уча. И когато видях за какво става въпрос в университета, една история на изкуствата, че съвсем сухо и теоретично всичкото,
просто въобще не ми допадна и след което реших Ти се представя нещо, може би практически. Да, нещо. Знам аз точно как по това време съм си го представила, но със всички обаче случаи като не започна това. сигурно да се налага да учиш теория и то така масивна, с Аз трябва да векове, историята, на трети райх, как се казва? Разбираш ли там по национално време, по хитлерско време в Германия и така, на някаква такава лекция. Просто ми се запаметило, че съм присъствала. И реши, че това няма и кой знае какво приложение за тогава. И какво направи? Значи ти си направил, може би, своя първи завой. Да. В Германия, така за Германия говорим, да. След това реших да се запиша на друг университет в Дюселдорф, където записах наука на медиите, така да се каже, и езици, италиански и испански език. Той се води като романистика, но нали учат си езици всъщност. И тогава това имаше една промяна в Германия от диплома, прехвърлиха обучението на бакалавър с мастърска, с магистърска степен, а преди това имаше само на диплом, която беше 4 годишна. Както и идеята ми, че те свързаха, всъщност трябваше задължително 2 предмета да запишеш. Затова нали беше езиците плюс наука на медиите, която записах. Успя ли да завършиш своето образование в Германия? Успях. Какво ти костваше това? Колко е трудно да бъдеш или да станеш, по-скоро да станеш магистър по въпросната специалност или по някаква друга специалност в Германия, според теб? Аз магистърска не записах, в крайна сметка, по-скоро не завърши. Бакалавърската. Да, бакалавърската. Ами, Ева, какво да ти кажа? Защото много българи по твое време отидоха, както и по мое, но определени бройки, т.е. малко хора. Те останаха повече, но някои се отказаха и поеха по други пътища. Докато така края го видяха и го посрещнаха малко или края посрещна тях. Аз когато заминах за Германия имаше някакъв невероятен прилив. Кое е трудното? Прилив на българи, които отидаха там. Имаше голям интерес тогава към... Да. От немската в Бургас и не само в Бургас. От немските гимназии в България. Да, точно поради причината, че те можеха директно да се запишат в университета. Без всякакви изпити. Нямахте приемни изпити. Нямахме приемни изпити. Ясно. Да. Значи не ви беше необходимо за едно ниво да... Не, мила, защото ти си го доказваш. Ти си го доказваш шпрах диплом. Чрез шпрах диплома. Шпрах диплома го правихте в България. В България, ясно. В езиковата гимназия, тъй като на тебе сякаш ти си завършил училище в Германия. На същото ниво ти е този диплом, който получаваш. Еквивалентни. Да. Значи, по мое време, както казах, имаше невероятен прилив, тъй като обучението беше безплатно, нали, някакви 100 евро или там колко се плаща. Символична сума. От тези, значи, моят відпуск може би до 95% вземах за Германия, от които 80-90% се върнаха обратно. Тоест 10% само завършиха и останаха. Дали се завършили? Не знаеш. Нали, след това не се разделиха пътищата, но много хора се завърнаха. Ти ме попита какви са трудностите и какво е означавало за мен. Много беше изключително трудно от гледна точка. Най-големите проблеми всъщност бяха свързани с финансите. Тъй като и ние тогава все още не бяхме в Европейския съюз, нали, имахме доста големи ограничения в сравнение с други, които вече, нали, германците така или иначе, но и с други хора, които примерно идват от бяха членове вече на, като поляците, може би Полша, примерно. Точно така, да. Те бяха преди нас, Италия, испанци и така нататък. Те бяха с много по-големи привилегии, отколкото нас. И значи така може да си представиш живота на един студент, че ти трябва малко след като аз заминах, направиха и такси за следването, семестриални такси от порядъка на около 650 евро на семестър, които ти трябваше да се заплатят. Ти трябва да си плащаш, ясно, всеки месец найема за квартирата, трябва да си заплащаш
храната, така. Това означава, че човек трябва да заработи. И да учи. И да ходи на лекции. Значи трябва да вземеш времето си за лекции, трябва да си намериш време да работиш, да учиш след това за изпитите и така нататък, което 24 часа в деня не ти стигат просто. Това е. Това е най-големите, може би, трудност. Най-голямата трудност да се умее човек и да учи, да се справя с разходите си, месечните си разходи за живеене. Успя ли да си намериш бързо социална среда или се чувстваше относително самотна или бързо намери някакъв кръг на добри познанства, така, изградили си някаква мрежа или поне някаква социална среда? В Бохум, където споменах, аз отидох припозната, която също вече имаше много контакти, така директно успях да се намеря голям кръг от познати българи. След това в Дюселдорф, да ти кажа, нямала съм усещането да се чувствам много самотна. Не. Така също имах добри приятелки, колежки от следването, германки, украинки, най-различни, с които така добре, италианки. И въобще, не бих казала, че съм се чувствала самотна, просто защото някакси не ти оставя и времето. Разбираш, ти си постоянно заета с нещо, постоянно трябва да вършиш свободно време, така толкова нямаш. Толкова нямаш. Той по принцип си е динамичен живота в Германия. Абсолютно. Когато трябва да бъдеш успоредно работещ и учещ, трудностите са големи. Нямаш по това време да се чувстваш самотен. Нямаш време да се чувстваш самотен. Винаги си ангажиран с нещо. Ти сменяш ортодоксалното християнство с исляма. Каква е причината, ако можеш да споделиш, имаш желанието, защо реши от християнка да станеш мюсюлманка? Каква е главната причина за това? Когато пристигнах в Германия, запознах се тогава с сегашният ми съпруг. Да. И с други хора също от Мароко, но и от други страни, които също бяха мюсюлмани, и така провеждали сме много разговори. Аз, разбира се, в началото абсолютна контра към ислямът, в смисъл такъв, аргументирах с нещата, които аз съм знаела като дете, като израснала българка, ти знаеш, ние сме от нашата история и така, това, което ни е било преподавано в училищата. От турското робство и така, Това е било... Но осъзнах... Дълго. Да, осъзнах в процеса на разговорите и на дискусиите, че аз де-факто за ислямът почти нищо не знам. Като религия, като... като ценности, или въобще, за ислямът това, което знаех грешно, мога да кажа, или до голяма степен почти нищо не знаех наистина какво представлява точно ислямът. Намерих отговори, които бяха много логични за мен. Например, някакъв отговор, който си намерила. Смисъл за живота, смисъл за живота, как да кажа, или примерно, както ние възпитаваме, да кажем, и децата, че когато ти вършиш добро, ще ти бъде възвърнато с добро. Това е като голям, едно от, как да кажа, основните ценности в ислямът, да. Че на теб това, което ти остава, са добрите ти дела. Да. И човек, когато върши добро, ще бъде съответно и награден за това. А когато не вършиш добри дела... Но ние го имаме в християнството това нещо също за доброто. Да ни кажа, че е още по-добро в смисъла на това, че християнството пък проповядва, че даже и да ти справят зло, ти пак трябва да отвърнеш добро. Не коментираме кой го може, кой го прави. Говорим като идеята, за това. Проповядва, примерно, че Христос, едва ли не се жертва за всичките наши грехове.
което нали, дава, как да кажа, извинявам се на българските слушатели, но нали, че когато той едва ли не се жертва и ти взема твоите грехове, разбираш Така, ли? изкупува твоите грехове, което нали, дава на мисълта, че ти, добре, аз да правя грехове, те моите грехове вече са изкупени. Разбира се, чрез Христос. Това, примерно, нали... Това е много погрешно. Аз не знам кой си го е помислил това нещо, че моите вече са изкупени, моите грехове вече са изкупени. На кой му се изкупват греховете? Това е на края на живота се решава кой, как и къде, нали? Това е просто един от примерите, нали, който ти дава. Нали, да не изпадаме наистина в такива подробности. Можеш ли да кажеш, че смяната на религията беше твой голям завой или най-големият ти завой в живота, или не би могла да го назовеш по този начин? Да. Това промени ли те тебе много? Само чисто, как да кажем, че по канона трябва да спазваш най-малкото определен тип обличане, да се молиш в определени часове, но това е някакси по външното. Тебе, като човек, определен. Смяната на религията, промени ли те, в каква насока, по какъв начин точно те промени, ти каква беше? Каква стана? Много се надявам наистина да е така, както аз винаги съм си желала, да е към по-добър човек, да ме е променило. Това ми е била и целта, нали? Към по-духовен човек, който материалното вече не е толкова важно. Разбира се, ние сме слаби хората, всеки си има слабости и така. Не може, нали, съвсем понякога един човешки живот не стига да изправим всичките си кривини. Първо да ги разбереме, да ги видиме, да ги разберем, но това пак е голяма крачка напред, когато човек... Аз се стремя и наистина се надявам да ме направя по-добър човек, отвътре просто така. Човек, който да помага, който е готов да помага, който е готов да разбира, който е готов да слуша, който, не ти казвам, просто по-позитивен човек, да виждам позитивно на нещата. Да, и това мога да кажа, един от най-резките и големи завои, поради причината, че за религията, която аз смених, както ти казваш, нали, облекло, молитва и така нататък, това си е начин на живот. То не е просто начин на живот. То не е само религията, нали? А целият ти живот се променя. И ти всъщност как реши след колко години живот в Германия? То беше така процес над 15. Над 15 години живот в Германия. Да. Това имаш предвид. 15 години. След 15 години живот в Германия ти реши да напуснеш Германия и се озова в Марокко. В Марокко. Как стигна до идеята да създадеш, да бъдеш автор и създател на онлайн, аз го наричам биомагазин, ако не съм съвсем права в формулировката, можеш да ме поправиш. Казва се Farben und Aromen. Да го създадеш, с каква цел го направи, защо започна точно с това нещо да се занимаваш, с такъв онлайн магазин, каква е целта ти, или разказал какви продукти също предлагаш в магазина си. Първо, защо реши точно с това, защо не реши с нещо друго да се занимаваш? Честно да ти кажа, аз винаги така... От малка още, мисля, че сме израснали с по-натурални продукти, нали, да бъдем лекувани малко по-натурални, с чайчета, с мед. Едно време. Много отдавна. Така някакси ми се е запаметило и аз винаги съм имала някакво влечение и тенденция към тези продукти. С течение на времето започнах да се интересувам също и разбрах, че голямо удоволствие правя да готвя, примерно с пресни продукти, с хубави подправки. Когато ми се родиха и децата, така с някои заболявания тяхни, където видях, че лекарствата не помагат така, както искаш,
водят дори до някакви Страничните ефекти са много. Точно. Да. Реших да изпробвам и да пробвам други натурални продукти. И малко по малко така, например, различни видове чайове, нали, или там на един от синовете ми след едната му ваксина му се бяха образували едни червени петна на лицето, като вид лиши или как да ги нарека, където просто абсолютно всичко възможно изпробвах, но не искаха да се махат. Докато майка говорим, изпробва всичко от традиционната медицина, което ти предписаха докторите или не? Да. След което те са кожните заболявания изключително упорити, много трудни за преборване. След като майка ми от България ми изпрати един мехлен. Да. Забравя с какви точно, нали, натурали, с които те с него се оправиха. И така, то просто бяха знаци. И когато 2014 лятото бях в Мароко, бяхме ходили по базарите и просто останах толкова впечатлена защото ти не знам дали ти направи впечатление, когато беше тук за тяхните подправки. Те са така... Лесните как висят на големи колонки, както наш... те ги слагат на едни, като в чували, как да ги нарека, и просто това изобилие на цветове, на аромати. Да, и нали, от съответно тяхната пък е много богата също на подправките, нали, този вкус. Където аз казах, аз пък сега ще взема по 5 кг от няколко и така стартирах от подправките. Да. Тоест Мароко отключи по някакъв начин. Да, също, нали, защото те просто са известни с тези пресни подправки, ароматични подправки. И от тях всеки така стартира с едни пластмасови турбички и така се ги препълва, се ги пълни и така стартира, което съответно тук имаше в Германия, в Германия. Да, на моите. Тогава стартира също WhatsApp по това време. Направи се като група. 2014. Да, стартирах, направих си група, където имаше много позитивни отзиви от подправките. Да. На другата година, тъй като ние пък българите сме си известни с пчелните продукти, с нашия хубав мед, стартирах с това да поръчвам български мед, който нали, не е обработван. Това означава, че той не бива 1000 пъти стоплен и претоплен, където се губят абсолютно всичките позитивни полезните му съставки. И така, и всъщност имаше това през годината, което ме е задържало или което ме е мотивирало още повече са точно позитивните отзиви на моите клиенти, за които страшно много неща са им помагали от различни. Да, след това си допълни, да ти ме попита какви продукти. Ти започна с подправките и с меда и след това вече разшири палитрата. Розова вода или от лайка вода, най-различни мехлеми с прополис, примерно, най-различни продукти от средата на пчелни продукти, с прополис, с пчелно млечице, с екстракти от различни билки. Да. Също билки предлагам като чайове. Така, в тази сфера са включително вече допълваш с различни натурални козметични продукти. Да. Понеже спомена меда, колко е важен меда в нашия живот, в нашето домакинство? Да. Защо е добре човек? Ние знаем всички за ползите, но твоето мнение, защото ти все пак пряко търгуваш, предлагаш нали, мед и казваш, че даже на мен лично си го споделяла, че ти го използваш с лечебна цел, не само да си го сложим в чайчето, да като подсладител. Да. Аз най-вече за лечебна цел го Ти най-вече за лечебна цел би ли казала причините? Най-вече, тъй като на човек трябва да му е и ясно какво означава една 500 грама бутилка на глас, как се казва? Буркан с мед. Една пчеличка, която събира пчелен прашец, живее 2 седмици. 2 седмици тя събира една чайна лъжичка мед през живота си. С милиони прехвърквания. Прехвърквания от цвет на цвет. Никой не съм предполагал, че има толкова кратък живот. Да. Една
Сериозно ти говоря. 2 седмици живеят. Те живеят, тези, които са Работните, работничките. Не майката царица, дето е вътре, тя си има съвсем друга функция. Тя си има друга функция в кошера, да. Човек трябва да има много така ясно за какво нещо става въпрос. И колко много трябва да ги пазим. Колко много трябва да ги пазим. Ние, нали, трябва също да е едно ясно, толкова за една лъжичка. И костват нейния живот. Как го ядем тези лъжички? Лъжичка бързо ядем. Много лъжички бързо ядем. Но всъщност това е коства живота. Живот, да. На нас ние никога не сме се замисляли за това. Нали? Да не говорим в момента как се вкарват и в агрикулната околната среда, колко се използват пестициди, така, които убиват тези пчели. Знам. Пчелите са на измиране. Тръби са много, обаче не знам дали му обръщат внимание хората на това нещо. Продължават да се пръскат, за да се спасяват растенията, зеленчуците от други вредители. Точно. Обаче пък всъщност избиват това, което ни е най-важното, защото то без пчелите не че няма да ни остане мед, няма да ни остане абсолютно никаква растителност, тъй като те се опрашват. Те са, нали, това е на тях най-главната функция, опрашването. Това исках, нали, да кажа, за това аз медът най-вече го използвам не като подсладител, а като за лечение. За мен медът е едно жив медикамент, който живее, тъй като в него имат живи ензими. Нали? Освен, нали, аминокиселини, някаква жива материя. Жива материя, която, значи, когато една пчеличка вземе прашецът, тя го вкарва в една като го нарека втори стомах, който е абсолютно чист, вътре няма абсолютно, не както истинския стомах, с което се изхранва, едно чисто помещенице. Когато се върне в кошера, тя го връща, едва ли не може да каже, че разбрах, от тук който го връща, но в това помещенице вътре тя го складира с ензими, му предава ензими, разбираш ли? Преработва го. Го преработва. Да, и му, както казвам, вече с ензими го вкарва в кошера. И не по този начин ние вече можем. Така, нали, това ми е идеята, че това е за мен едно като жив медикамент. Лекарство. Лекарство, да. Нали, освен останалите витамини, аминокиселини и така, които са вътре, нали, той има страшно много противовъзпалителни действия, противомикробни, антивирусни, антигъбечни и така. За това, нали, медът можеш превентивно да се използва, за да си повдигнеш имунната система, да я повишиш. Как? Колко често? Превентивно колко често? Минимум трябва да се направи един като така 3 до 6 месеца курс, сутрин на гладно да се вземеш. Сутрин на гладно. По една чайна лъжичка е достатъчно, нали? Можеш да се размесиш в хладка вода, но трябва да е хладка, не топла, нали? И да изпиеш това, което е като един лек детокс на червата ти. Да. Можеш и така да си я вземеш, но, нали, поне 3 до 6 месеца трябва да се прави, за да има повишаване на имунната си система. И разбира се, вече когато човек е болен, по-често тогава да се взема. Какво е мнението ти за традиционната медицина? Не е подробно, просто мнението ти и да ми споделиш какви са впечатленията ти, как се лекуват мароканците, как се лекуват хората в Мароко. Да. Ходят ли често при доктори или използват също такива алтернативни, традиционни методи? Да. Аз съм, как да кажа, вече, моето мнение за традиционната медицина е доста негативно. На мнение съм, че вече това е една абсолютна индустрия станала, както и докторите. Има малко компетентни доктори, според мен, в днешно време. Компетентни, може би сърцати също, хора, които работят с сърце. Това им е призванието. Както един доктор, наистина трябва за него това да е призвание, а не работа, чрез която се водят пари, но те вече всички така станат като вид индустрия. За мароканците, честно да ти кажа, нямам чак толкова добри или много впечатления, но мисля, че те също
много разчитат на докторите и на традиционната медицина. Много ходят по доктори. Ходят. Да, много ходят по... на всяка втори метър, кажи, че имаш аптека, където хората си купуват хапове. Мисля, че прекалено, дори прекалено много така, вземат хапчета и по този начин се лекуват, за съжаление. Да. Не очаквах, че такова нещо ще кажеш, обаче За съжаление, явно, така, да. продължават хората да си мислят, че залагат на сигурното. Да. Сега има състояние, където медицината си е медицина Така, и абсолютно. няма какво, нали, Абсолютно. да правиме заместители, ние можем да пробваме, но медицината спасява все още човешки животи. Да, А другите, според мен, могат да се прилагат. Аз също не бързам и не обичам лекарства, хапчета, защото след това проблеми с стомаха, сторост, трето и така. Първо се пробва с едното вече, като виждаш, че нещата не се случва така, но вече по най-бързия начин да започнеш с лекарствата и с хапчетата, просто няма смисъл от това. Аз също използвам болкоуспокояващи, ипрофен или нещо, нали, децата ми сега, но където мога, старая се да не ги вземам. Дори да имам болки, някой път казвам си, ще изтърпиш. Нали. Но както ти каза, разбира се, в дадени моменти един антибиотик не може да ти спаси живота. Аз това го изпитах с моето дете, където бяха му се появили рани, които се заразиха с резистентни бактерии, където там просто нямаш никакви други альтернативи. Шансове. Нещо друго. Нали, то дори един огромен спектър от антибиотици не помагаше, нали, тъй като тези бактерии са резистентни точно към антибиотиците. Така че казвам, в такъв момент антибиотика не може да ти спаси живота и така беше и в този случай. Но просто нашия начин на живот като цяло е грешен, тъй като и нашата храна също, която ние консумираме, тя е пълна вече с хормони, с антибиотици. Нашите тела, нашия организъм вече става резистентен към антибиотики. Затова казвам, човек просто да се старае колкото се може по-малко да ги използва, защото когато ти се наложи да не дава той не може да ти помогне. Той вече не може да ти помогне антибиотик. Просто защото твоето тяло до така пренаситено е с хормони, с антибиотици и той вече не може да ти помогне. Сега ще върна малко към Германия с един въпрос. Вече се постъмни. Постъмни се, затова трябва не знам дали ще има добра гледаемост, смисъл дали ще могат да ни виждат и затова малко в края ще побързаме с него, но набързо какво е мнението ти общо за младежта в днешно време? В Германия аз забелязвам и такива тенденции на поява на така наречените денжери, така да ги нарека, нещо средно, джендери, грешка на езика, нещо средно между момичета и момчета. Сега това някакво извращение ли в твоите очи или това е някаква модна вълна? И въобще как намираш това, което се случва с нашите по-големи деца? С нашите подрастващи деца, така да се каже? Ева, честно да ти кажа, политиката намирам за много зле, както се развива, особено в последните години. И много се очудвам и така някой път съм се питала, защо го подпомагат това нещо, политиката на Германия до такава степен, ясно, очевидно и дори така в училищата и въобще и навсякъде вече. Това нещо е позволено, няма никакъв проблем. Но защо? Каква е тяхната цел? Аз не мога да си представя за един родител да си желая за детето, да се върне някой ден и да кажем, майко, татко, аз съм безполово или съм някакво между мъж и жена. Не мога да си го представя за който и да родител. Аз лично се бъркам. Аз много често се бъркам и не знам. Какво мисля, че е момче, момиче се оказва и обратната. Децата много усилено са започнали да искат да се сменят половите. Много момичета пият хормони мъжки хормони, за да възмъжават, за да им мутира гласа. Да променят други функции и просто разбирам.
Плашещо е и плашещо го е, намираш за обезпокоително. Страшно, намирам наистина за страшно и безпокоително, да. Какво е уникалното на Мароко? С какво Мароко се различава е различно от всички останали страни? Нещо такова, което кажеш, ето това е типично мароканско. Това е Мароко. С това свърза Мароко. Това е неговия символ. Мгм. Ами аз лично, което нали, така ми дава нали, топлота, това е слънцето просто. Нали, слънцето. Това сега не е съвсем нали, изцяло само за Мароко, разбира се, има сигурно много Има в по-слънчев Африка още, но, нали, още аз по-голяма от Германия, слънце. нали, като съм дошла до тук, това е просто, което Да. винаги ме е дало топлина. Също ти казах, дори и да вали. И Да. винаги ще се покаже. Там Винаги някъде, да, и този валеж лъч, да има, лъч, светлина. слънцето си идва. Си идва, да. Не е така да го няма също, една седмица. Друго? Гостоприемството на хората. Гостоприемството на хората. Кое Това, различава мароканците от германците? Ами Например, това от германците. Като първа, нали, точка, това бих казала. Също, нали, очудващо е, позитивно очудващо е колко хората, точно които нямат, са толкова дашни и толкова гостоприемни. Аз съм ходил по някои други села в Мароко, където живеят наистина в много бедни условия. Голяма беднотия. Беднотия. Но ти не можеш да си представиш, те, както се казва при нас, ще си изкарат хапката от устата, за да ти я предложат. Разбираш ли това, което в Германия никога няма да го видиш. Не. Друг пример Не. ти давам. Хората тук в магазина, който няма пари, дава им се без пари, се записва нали, на някакво си тефтерче там. За хората, които На доверие. Когато Къде имаш... го има това нещо? Примерно в Германия, казвам, богатата Никъде. държава, Не. икономичната То е сила. организирано всичко Нали, по различен един начин. С цент. касовите апарати, освен касиерката да си изкара за мен или за някой друг от Никой няма да ти го собствените. даде, нали, ти 2 цента Да. трябва да ги дадеш нали, на касата. Але- Няма там извинения и така. Не. Това е нещо, което Ясно. на човещината. Все още Човещина. има тази Все още има човещина човещина. между хората. Да, мило, това е. Да, сърдечно ти благодаря. Беше И ми аз. много драго и приятно. На мен. Надявам се на всички вас също да е било интересно. До скоро. До скоро.